Аз съм Кирил Аспърков, а вие сте с Минути за култура на телевизия Черно море. Здравейте, приятели от всички възможни възрасти, между закуската и обяда, очаквани от вас минути, нали? Днес в фокуса на моето внимание и на вашето, един от популярните актьори на варенската драма, Пламен Димитров. Този Пламен, който има зад гърба си толкова много театрални сцени, толкова много роли. Ако трябва да изборявам само нещо за въведение, уж за въведение няма да ми стигнат 10 минути. Нето по бързата процедура да ви припомня кой е Пламен Димитров. Един от любимите ученици на професор Енчо Халачев. Зад гърба си има театрални сезони в Димитровград, Ловеч, Враца, Плевен и последните му години са в Варненската драма. Като 2010 година дори беше и директор на драматичен театър Стоян Бъчваров. Толкова много роли, почти няма спектакъл, в който Пламен да не играе, да не остава трайна следа. Само си примомнете Зойкина квартира, Български работи, Ромео и Жулиета или Тартюф, Калигула, Макбет, Големанов, Часът, в който не знаехме нищо един за друг. Там ролята му беше главоломна на финала. Така го правиш, че тук да ти заседне една сълза да преглътнеш. От толкова много смях, накрая ти става тъжно самотата. Но това само Пламен може да направи. Припомним ви и ролите му във Войчо Ваньо, в Фауст, Страст под брястовете, Гимнастика за бремени, там е изумителен, Канкун също, Ревизор, Глупаци, Кавказският и Беширен кръг, Доходно място и последната роля в Еднокия цар. Пламене, здравей! Здравей! Може да говоря още и да изборявам още, да аргументирам още и още, но най-ми лесно да попитам, как тежи актьорския занаят върху главата на Пламен? Усеща ли тази корона и иска ли да я маха или да не я маха? И как я носи през тези години? С удоволствие, с напрежение, с неудовлетворение? Ами носи тази корона с любов. За мен е това някакси работата се превърна в хоби и за мен е това е изключително удоволствие да работя тая професия. Това стана начин на живот. Познавам актьори, които ако не бъдат в главна роля, правят фасон и им личи на сцената. А ти, Даниела Викторова, да не избравам и други актьори, какво ти видят да играете? Вие го правите следно, че това е главната роля. Така преминавате през сцената. Така оставате на сцената други да нямате реплики понякога. Според мен това е професионализма. Няма главни роли, няма второстепенни роли. Всеки трябва да върши своята работа с любов. Всеки герой е нужен. Тоест няма пиеси само от главни персонажи. Беше великолепно, че когато празнувахте Международния ден на театър 27 март, ти прочете обръщението на този популярен космичен руски режисьор. Заставаш ли зад неговите думи като свои? Защото неговата философия за театър на мене много ми допадна. И на мене много ми допадна. Изключително съвременно мислене и много точно в целта, точно в сегашната ситуация, в която се намираме, в която се намира театъра и въобще обществото, въобще целият свят. Тази поход на бежанци, и ние сме потърпевшите. И театърът не може просто да е извън обсега на тия съвременни течения. Когато си бил много малък, за това ли си мечтаеш да станеш актьор? Общо взето да. Роден си в Плевен? Роден съм в Плевен. От малък се занимавам с театър. Там ли за първи път гледа театър? Да, ние по наше време много гледахме театър. Нямаше една постановка, която да изпуснем на Плевенския театър. С широко отворени очи. Винаги присъствахме на всички постановки. И това беше много хубаво. Това беше част от учебния процес. Рази, представям ли, че си бил неизменно във всички училищни програми или конферанс, или рецитатор, или в някакъв драматичен кръжок? Да, участвах в много такива извънкласни форми. Ние имахме така доста развита художествена самодейност в училищата. Беше белязан от нея. Участвахме в конкурси, постоянно правихме рецитали. Много от популярните актьори, които са се наложили с ролите си, с професионализма си,
Си имали трудно студентско начало? Не са ги приемали от раз? При теб как се случи? По същия начин. Аз кандидатствах във ВИТИС тогава, преди казармата, но не беше практика да бъдат приемани. Да, не позволяваха. И след казармата ме приеха. Доволен ли са тези студентски години? Някои отричат, че това е губене на време, че не ги учат достатъчно добре. Други твърдят, че това са най-хубавите им експериментални години. Говорят хвалебство за преподавателите си. Не мога да кажа, че това са най-хубавите години, но все пак те са полезни, защото нещото, което ни научи професор Енчо Халачев и най-важното според мен е дисциплината в театъра. Дисциплината всеки да знае какво прави и да не пречи на никой, да си върши собствената работа. Това съм научил от него и това ми помага и до днес. Този екип, в който се работи и този шум зад кулисите, трябва да бъде режисиран добре. Да бъде режисиран, да, да бъде режисиран. Трябва да бъде режисиран добре и всеки да си знае мястото. И никой да не пречи на никого. Но тази обиколка, когато си си позволил Димитровград, Ловеч, Враца, Плевен, изгради ли в тебе едно дълго чувство на отговорност и пред публика, и пред режисьори, и пред самия тебе? Не мога да кажа, че изградило чувство за отговорност. По-скоро ми помогна да не свиквам с статуквото на всеки един театър. Тоест, винаги да очаквам нещо ново, да не разчитам на стари лаври и винаги да започвам от начало. Това особено за един млад човек е много важно. Аз не съм бил по много години, но тогава имаше разпределения. Да. Разпределяха ли от ВИТИС и бях разпределен в Димитровград. Изкарахме два сезона там. Една голяма група. Луди години. Те луди години. След това се преразпределихме в Ловешкия театър. Пак два сезона. След това в Врачанския театър два сезона. Тоест, не бях много послушен бързо. Изчерпвах ситуацията в самия театър и търсих някаква провокация друга. И за това се, така да е, търсих работа на друго място. И кое те провокира да стигнеш до Варненския театър? И чиста че не случайност. Само да стигнеш, а да останеш и да се наложиш, че дори да бъдеш и директор. Чиста случайност беше. Аз бях директор на Плевенския театър и когато директорството ми приключи там, получих случайна покана от Боян Иванов да участвам в негова постановка тук във Варна, Роберто Зуко. Аз бях свободен тогава, дойдох. Като постановката, да, постановката се случи, след това започна друга, втора, трета. Дафинка Данилова ме покани в театъра и ето така останах. И вече 14 години съм във Варненския театър. Осъзнаваш ли, че театър е този, който ти дава възможност да играеш толкова много роли, които в истинския живот дори не би и помислил, че могат да се случат? Разбира се. Това са животи и това е такова разнообразие и такова богатство. Никога не би ми се случило такова нещо в нормален живот, с нормална професия. Да, но това води до голямо главоболие, до голямо изнерване. Всяка вечер да влизаш под кожата на еди какъв си герой. Да бъдеш 100% той, а не ти. Да влизаш от тази кожа всяка вечер. Това е напрежение, но то е в началото, когато започва репетиционния период, когато не си съвсем наясно каква ще бъде постановката, какъв е точно твоя герой, когато се натрупат знания за това какво правиш и как ще го правиш, тогава нещата влизат в един коловоз, в който няма излизане и става приятно. Тогава работата е удоволствие. А Пламене, лесно ли си подготвяш текстовете? Винаги съм завиждал, нали, силно казано, на тези актьори, които цял месец играят едно и също. Нали? Това е бродвейската практика. Да, и в Англия така. Даже с години наред едно и също. В Лондон играем мишеловката всяка вечер. Всяка вечер това, което е било поставено още 18 век, край на 18 век, само се сменят, ако някой от актьорите умре, да, да. Но едно и също всяка вечер и няма билети. А тук, в България, всяка вечер са различни. Мисля, тази чужда практика е наистина от една гледна точка е много полезна. Много е полезна, защото в една постановка, играйки я, всяка вечер, ти усъвършенстваш все повече и повече
ролята, не се разпиляваш. Изводняваш. Но пък то ограбва, защото всяка вечер едно и също нещо. Не знам, аз не мога да си представя. Не мога да си го представя. Въпреки, че такава теория ми звучи добре. Добре, дойдето 6 часа отиваш, гримьорното. Докато се обличеш в дрехата на твоя герой, минава ли ти текста на ум? Разбира се, разбира се. Това всеки ако път... се появи бяло петно? Ми не се появява. Не се ли появява? Не се появява. Когато си подготвен, не се появява. А това означава ли, че знаеш целият текст на пиесата? На всички герои, с които контактуваш, които влизаш в диалог? Не, не е точно целият текст, но знам смисъла, знам логиката на текст. И това е достатъчно. Предва ти не позволи да влезеш в така наречен коловоз на комедиен герой или на драматичен. Еднакво ти отиват и едните и другите роли. Така ли ги усещаш? Ми да, за мен няма такива точно определени жанрове. Аз не смятам, че това е полезно за един актьор. Да. Не смятам, че е полезно. Съвременният театър е многофункционален. И в жанрово отношение също. Всичко е преплетено. Жанровете са преплетени. При това ти се отдават и танцуването, и пеенето. И си много зрял за мюзикъл. И това си го правил няколко пъти. Да се надявам, че ще се появиш и в следващия мюзикъл на Варненската драма. Дай Боже. Обичаш този жанр. Обичам, да. Обичам този жанр. Добре, нека да коментираме последната ти роля в Енокия цар. Знам, че по принцип един актьор от сцената усеща публиката. Уж е вперил поглед в салона, уж вижда хората от първи и втори ред, но той е леко над очите им. Но когато са на камерна сцена, публиката е на един метър от вас. Така и в Енокия цар. Нещо повече, дори сядате на случайно уж свободно място между публиката. И да ти има една дума, може и шамар да завъртиш на някой, да му си сплюиш и в очите да му кажеш, еди коя си реплика. Това не е ли много опасно за един актьор? Ох, изключително опасно и много голям стрес. Всъщност аз имам малко тренинг във Варненския театър по отношение на камерните постановки и това беше в Канкун. Канкун по същия начин. Канкун беше по същия начин, но там беше за първи път толкова близко публиката. Тя беше близко, но бе по-далече спрямо от това, което правите. Не е по-далече, но все пак беше някакъв опит. Тоест нямаше този стрес, който имахме в Канкун. И това се дисциплинира. По някакъв си начин да можеш да игнорираш присъствието на залата, да игнорираш, да ни обръщаш внимание и да си съсредоточен в собствените си задачи, които изпълняваш в момент. Затова в Енокия цар аз нямам такъв проблем. Този проблема с толкова близкото присъствие, с дъха на публиката, някакси беше преодолян много по-лесно. И преди точно тези две постановки на Канкун и на Енокия цар, показват колко сте великолепни като актьори и ако трябва да кажеш кой играе главната роля и кой се представя най-добре, не може да се каже. В Канкун сте великолепни и петимата. Така е. Или тази мълчалива Гергана Ранудова. В Енокия цар по същия начин. Всичко е въпрос на екип. Екипната работа е много важна при нас. Усещаш актьорите до себе си, партньорите? Изключително, да. Доброто партньорство просто е факт във Варненската драма и това е нещо много ценно. Никой не се бори за лично пространство. Всеки се опитва да изпълнява собствените си задачи и е вперен в очите на партньора и го следи до най-малката подробност. Партньорството е най-важно, а ние го имаме и това е много ценно. А лесно ли позволяваш режисьора да те манипулира, да те модулира? Да, аз обичам. Обичам да се доверявам на режисьорите, защото това те провокира, това те кара да бъдеш по-различен. Защото ако всеки път налагам собственото си мнение за някоя роля, неминуемо ролите ще почнат да се повтарят. А слушал ли ти се да предложиш нещо на режисьор и той да го отхвърли? Не, ресто не струва. Ами рядко ми се случва някой така да отхвърли, пък аз не предлагам случайни неща. Аз предлагам нещо обмислено. И доста често предложенията ми се приемат. И винаги ли ходиш подготвен на репетиции? Да, разбира се. Изучен текст с... И ми стараем се да научаваме текста по-рано, но да. Не винаги се случва.
Но това е процес, който... Но ако трябва да говорим за актьори, чието присъствие във Варненския театър е несравнимо за тебе и ги отделяш като колоси в историята на варненската драма, кои са тези актьори, които би споделил от зрителите на Минути за култура? Михаил Мутафов, Дафинка Данаилова, Стоян Радев, Симеон Лютаков и нашите прекрасни жени. Много са добри. Много са добри. Просто не мога да отлича никой. Много са добри всичките. И Веселина Михалкова, и Дънда, и Биляна. Просто са прекрасни всички. А какво ти се играе още? Всичко ми се играе. Всичко ти се играе. Всичко ми се играе. А размина ли си с някой герой, който си искал на определена възраст, но режисьора не те е избрал? Нямам, никога не съм имал такива предпочитания. Не си имал. Никога не съм имал и се пази от такова нещо. Поръсе ги казах как исках да бъда Ромео. Да, как исках да бъда Отелло. И като ти се случи нещо такова, като ти се сбъдне желанието, и то нищо не става. Затова малко съм суеверен в това отношение и не проявявам предпочитания. А как коментираш това, че киното не те обича достатъчно и нямаш достатъчно роли, за да се налориш и пред филмовия зрител? И аз нямам предпочитания към киното. Нямаш предпочитания? Не. Нямам пресантиман. Да. Почти всеки актьор тайно се надява, че ще го поканят за един който сериал. Не. Предпочитам театъра. Театъра за мен е мястото, моето място. Сега знам, че много рано, знам, че под напрежение си, но ще бъде приятно, ако за финала на моето предизвикано интервю с тебе сложим някакъв актьорски акцент. А това може да бъде някой мисъл твоя или непопулярен мислител за театъра. Може да бъде някой култова реплика от твоя постановка, може да и от едно кица. А може пък да бъде и някакъв куплет от любимост и отворение. Би ли го направил? Не, просто ми е много трудно. Така... Как ще ти е трудно? Ти си актьор. Аз съм актьор, ама паметта е услужлива там, където трябва. Тоест на точното място и в точното време. Добре, а така в живота режисьор, е много трудно. Добре, аз съм режисьор, който в момента трябва да те вкара в някаква роля. Имаме точно една минута до финал. И тази минута трябва да бъде запълнена. Прецени с какво. Ти умееш да се веселиш, умееш и да страдаш. Да. Умееш да правиш физиономия, да имаш маски. Не, аз не мисля, че това е, че това е толкова интересно. Какво е издавателство? Не мисля, че е толкова интересно. Просто искам... Добре, ако трябва да анализираме, да синтезираме. Какво е театър за тебе? Еми, театър е моят живот. Моята любов. Моето семейство. Театъра се чувствам като у дома си. И влизаш по чорапки? Или бос? Всякак мога да вляза, но с уважение. С уважение. С уважение и респект. Добре, към тези, които се вълнувах от този 95 годишен юбилей, рожден ден на театъра. Твоето обръщение, това е финал. Да, благодаря. Да обичаме театъра, да ходим на театър. Нека да обичаме театъра и да ходим на театър, да гледаме театър, защото той наистина е живо изкуство. Последното живо изкуство, такова, в което актьора се среща с актьор, очи с очи, както казва режисьора, руският режисьор в своето послание. Тяло срещу тяло, ръка срещу ръка, очи срещу очи. Да. Много ти благодаря за тези откровения и дано още роли да се случат с тебе, чрез тебе, в тебе. И да прообщаваш театралния зрител с твоята емоция. А ти много емоционално поднасяш образите си. Благодаря ти, Прамене, и пълен напред. И през този и следващите сезони на Варненска сцена. Благодаря ти много. Уважаеми телевизионни зрители, в Минути за култура разговарях с Пламен Димитров, едно от емблематичните лица на Варненския театър Стоян Бъчваров. Благодаря ви, че бяхме заедно от екипа на телевизията. Всичко добро. Днес, 12 април, вторник, е хубав ден за мене. Искам да бъде и за вас. Напълнете го със съдържание. Ако не,
търсете други източници и извори. Аз вече отпих от такъв извор. Благодаря ви, че бяхме заедно.